Здравейте, честит празник! Утре в следобедните часове през нощта срещу понеделник в западните и централните райони на страната ще се развива мощна купеста и купесто дъждовна облачност. Ще има краткотрайни, на отделни места интензивни валежи от дъжд, придружени с грамотевици и временно усилване на вятъра. Очакват се и градушки. По Черноморието ще е слънчево, но следобед ще се заоблачи и на места за кратко ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 23 и 26 градуса. Над южната половина от страната следобед ще е облачно, с интензивни валежи и грамотевични бури. В Западна и Централна България е обявен предупредителен жълт код за количества дъжд около 35-40 литра на квадратен метър. Очакват се и градушки. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса, в столицата около 21. Над планините облачността ще е значителна, следобед ще се развива мощна купеста и купесто дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи от дъжд, грамотевични бури и градушки. Ще духа умерен вятър от изток и югоизток. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще бъде слънчево. Значителна облачност и превалявания ще има на британските острови. Предимна облачност превалявания ще бъде и в Норвегия, а в Швеция ще е предимно слънчево. В района на Алпите, в Австрия, Унгария, Южна Италия, както и на много места в Източна Европа ще има краткотрайни валежи и грамотевици. На Балканския полуостров също ще има превалявания. В западните и централните райони валежите ще са интензивни и значителни. У нас и през следващите дни ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на много места в Западна и Централна България ще има валежи, грамотевични бури и временно усилване на вятъра. Възможни са и градушки. В източните райони ще е почти без валежи, с повече слънчеви часове и температурите там ще са по-високи. Преобладаващите максимални ще са между 21 и 26 градуса. От четвъртък ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!